Уважаеми зрители, вие сте с политиката на прицел. Вижте темите до края на предаването. Задава ли се война в Украйна? Говори доктор Илия Илиев, политически анализатор. Казвам добър ден на доктор Илиев. Добър ден. Добре, първо по анонсираната тема, след което в края на нашия разговор искам да поговорим и за американския доклад за България. Така, вчера за пореден път бяха разменени остри дипломатически реплики между Москва и Киев, Москва, Вашингтон. Вчера руснаците предупредиха украинците, че ако си позволят нали, по-сериозни действия да разпалят пожара в източна Украина, те ще се намесят по някакъв начин, за да защитат руското население. Въобще нещата изглеждат поне от това, което виждаме в медиите, като много сериозни. Такива ли са наистина? Не, не са. Според мен нещата не са толкова сериозни, защото се касае за участие на ядрени сили. Сили като САЩ и Съветския съюз преди, както а сега вече Русия, не могат да си позволят да се приближат твърде много до ядрена война, защото се знае как ще свърши тази война. Следователно, ние имаме една системна политика, поне от около година и половина от Съединените щати, за привеждане на състояние почти война. Не война, а почти война, за да може през това време да отклоняват вниманието на света и разбира се вътре в собствената си държава от огромните проблеми, пред които са изправени. Няколко кризи, вътре има остри противоречия във връзка с властта. Вижда се, че поне 70-75 милиона активни американци са против тази власт. Смятат се излъгани, смятат, че властта е открадната. И затова имаме класика. Създавай навън напрежение, за да може вътре да има относително спокойствие. И затова Европа дава ясни знаци, че започва да се откъсва от американското влияние. Следователно трябва и нея да я привлечем на всяка цена срещу Русия. Защото иначе схемата не излиза. Китай също трябва да бъде сдържан, както се изразяват американците. Сили за това нямат. И зато и се стига до тази ситуация в Украина, където може, така им се струва единственото место, някоя по-голяма държава да се сдърпа и с Русия. Русия разбира за какво става дума и затова ясно дава на самите украинци, особено на властта в Киев, че този път ще се намеси лично, а не чрез прокситата си в Донбас и Луганск. И затова нещата скоро ще приключат с дрънкане на оръжие. Съществува една много малка възможност, но не я има. Тази възможност се е случила преди Първата световна война, е било долу-горе подобна ситуация. Основните сили в Европа са знаели, че не искат война, смятали са, че само с дрънкане на оръжие ще се ограничат, обаче се е стигнало до инцидента в Сараево и до включването на Руската империя, като една голяма грешка на императора Николай в тази война. Така и тук съществува, макар и много малка, но и тази възможност. Както си дрънкаме с оръжие, както се зъбим, така в един момент да минем към гореща фаза. Да, те казаха точният цитат на Козак, всъщност. Да. Дмитрий Козак, който е... забравих му поста в руската власт. Думите му са, че ако ще правят нова Сребреница в източна Украина, ще стане страшно. Той, разбира се, е активен участник в цялата тая основно медийна война. За това споменава Сребреница, където фактически се инсценираха жертви, а нямаше такива, и се обвиниха сърбите за това, че те били убийци на мюсюлманите, а всъщност и двете страни си се блъскаха помежду си. Тогава се използваше Сребреница, за да може да се включи САЩ, НАТО и други страни да бъдат привлечени към този конфликт. Иначе те не искаха. Но когато се създаде тази видимост за
сръбска агресия, тогава успяха да ги включат. И сега смятат, че е възможно да се постъпи по същия начин. Козак го казва така. Тоест, Европа да внимава, да не се подвежда втори път по една и съща, под една и съща лъжа. Няма да има истинско клане на украинци, но те могат да го извадят, че има такова, за да включат Европа. Вижте, това е жизнено важно за политиката на САЩ, да се включи Обединена Европа срещу Русия. Всичко възможно се прави в тази посока. Е, да, да, ма едно са санкции, друго е вече война, нали? Значи, за да се мине в близко посредата състояние между санкции и война, което е почти война, разбира се, трябва да бъде принудена подтикната Русия, и това става от година и половина-две, да бъде подтикната към някаква форма на агресия. Т.е. тя да посегне на Украина, тя да посегне на Прибалтика, например. И тогава, както се опитаха да го направят с Грузия, но тогава не посмяха, тогава да се включат европейците твърдо с крайни санкции срещу Русия. А в същото време ние виждаме как все повече и повече страни искат да си купуват или да си правят спутник V. Значи това трябва да се прекъсне. За американците жизнено важно. И за това ще карат до самия ръб на войната, защото нямат друг избор. Добре, а каква е властта в Украина? Нали сега Путин е ясен, нали, Байден, горе-долу, те са постоянно коментирани, но за властта в Украина малко се говори. Там начело един популярен... Той мисля, че в шоу-бизнеса се е занимавал. Да, само там. Той е комедиант. Малко да. Така му била професията сега. Що за политик е той? Той е типичен шоу-политик, който е направен от Коломойски, най-големия бизнесмен, който си го произведе, даде му телевизия, даде му предаване, направи го много популярно, за да може да свали неговия неугоден политически противник, а именно Петро Порошенко. Премахването на Порошенко беше главната задача на комедианта Володимир Зеленски, за който бяхме сигурни и сме го писали, че много скоро ще се провали. От 73% победа на изборите, в момента той се движи някъде около 20%. Неговата официална сграда, президентството, където се намира, постоянно е под атака на националисти, на врагове. Още повече, че той си е за украинците, където антисемитизма е най-силно развит в Европа. Той, понеже е еврей, той си е естествен обект за тях. И затова неговата стойност вече се е сринала. И с него могат да правят каквото си искат отвънка. Каква е властта, питате вие, в Киев? Вижте паметниците. Каква е властта в една страна, където един престъпник, пет пъти съден, наркоман, е обявен за герой и му издигнат паметник, какъвто е този Флойд, Джордж Флойд в Съединените щати. Ми властта е джендаристка, властта е неолиберална. Такава е властта. Каква е властта в, да кажем, в Великобритания? Там се издигна паметник на Грета Тунберг. Ами властта отново е на такива хора. Такива, които са пределно либерални. А какви са паметниците в Киев? Те са на украински фашисти. Да, от такива фашисти, които с фюрера, с Хитлер са участвали в съвременни, в тогавашните съвременни войни на изтребление. Те са унищожавали стотици хиляди евреи, стотици хиляди украинци за това, че не ги следват, и стотици хиляди поляци. Ето това е властта. Защото там улиците са наименувани на Степан Бандера, други герои в кавички, фашизоиди или фашисти направо, са с паметници, са с наречени даже и селища. Ето това е властта. Фашизоидна власт, с която все повече и повече в западните региони и в самия Киев добива облика на съвременния национал-социализъм. Е, добре, Рема, ако това, което казвате, е така, не знам откъде е до вашата сигурност, че те няма да предприемат по-радикални мерки и буквално да тръгнат на война с Руската федерация. Те нямат военен ресурс. Те не разполагат с, да кажем, корпуси, армии, те даже дивизия нямат. Това са отделни бригади, създавани от
доброволци, плюс такива фанатизирани от Западна Украина персони, които не могат да се съпротивляват сериозно дори на опълчението в Донбас, а камо ли на редовна руска армия. Това е изключено. Обаче, сред тях има хора, които наркоманизирани, които фанатизирани, биха могли да прекрачат оная тънка граница между състоянието не война или почти война и състоянието война. Риск има, макар и много малък, защото все пак не им е изпила чапка къла и си дават ясна сметка какво ще се случи. Те не са боеспособни, населението не ги подкрепя. Затова те не могат да си позволят такава война. Те могат само да дрънкат с оръжие, да плашат и с това ще свърши, поред мен. Дано сте прави и да няма такава война, защото в крайна сметка, освен че са близки до нас народи, те са близки до нас и териториално. Точно така. И със сигурност по някакъв начин ще ни въвлекат в една такава авантюра. Това е неизбежно. Ние вече сме въвлечени чрез този модел, наречен Триморие. Ние сме въвлечени. На нас ни обясняват как ще печелим ние от Триморието икономически, а всъщност става дума да се включим в една антируска кампания, която за нас като съсед по Черно море с Русия е абсолютно нежелателна. Тя е нежелателна, разбира се, и като членове на НАТО, защото буквално ще изгорят всички тези, които са в Триморието. Прошка няма да има там. Русия ще защитава до последно. Тя има по-малко ефективи от НАТО, но тези ефективи, които ги има Русия, са напълно достатъчни да изгорят Европа и поне тук 10 000 години да няма население. Затова е опасно, затова е страшно. Това е ясно. Стигнали се до някакви такива бойни действия, Русия, НАТО, Щатите, Русия. Това, че Щатите и НАТО са по-силни от Русия, не спасява положението. Нали? Всичко ще замине. Но да не гледаме тия черни сценарии. Все пак, надявам се, че начало на изброените държави има, нали, разумни хора. Въпреки, че Байден нарича Путин убиец, нали, предполагам, че няма да го сваля с ракети. И Путин му пожела да си гледа здравето, например, защото не е добре. Нали? Това искаше да му каже. Така, всеки трябва да гледа здравето. Добре, аз искам да поговорим в края на нашия разговор. Между другото, у нас пък сега не е ясно каква ще е властта, но казахте, че в крайна сметка сега не предстоят тежки геополитически избори, пред който и да било. Ние сме онази малка шайбичка, която като се завърти централната голямата шайба, се върти с 5-10 пъти по-голяма скорост. И затова или тя се троши и блокира малката шайбичка и отпада от голямата игра, или ще трябва да се въртиме с много висока скорост, което за сега е така. Ние се въртиме с много висока скорост. Така. Тоест промените стават буквално всеки ден. В Народното събрание, като казахте либерали и такива, влязоха в Българското народно събрание доста либерални партии, доста депутати, нали, които би трябвало да са така с идеология, сега какво ще правят, не знам, но поне от това, което заявяват, нали, Демократична България, Изправи се, ДПС, нали, там Истанбулска конвенция, гей бракове, все либерални идеи и получават доста голяма подкрепа, между другото, тези три партии, ако им съберем народните представители, сериозна подкрепа имат. Така, да не се отклоняваме. За доклада да поговорим. За американския доклад за България. Веднага бяха заподозрени американците в двойни стандарти. Защо не са описали проблеми в тяхната страна? Хегемона. Затова е хегемон, защото той няма постоянни стандарти, освен един, че той е хегемон. Ако той е хегемон, обаче, той трябва да може да играе ролята на Господ. А Господ какъв е? Той е от една страна милостив, от друга страна наказва. Следователно, виждаме политиката на Държавния департамент на САЩ, който всяка година
над 130-40 държави в света, ги критикува за нещо. Поставя ги на мястото им. Кара ги да се чувстват виновни. Следователно, ако те са виновни, те трябва да искат прошка. Ако са виновни, трябва да очакват наказание. Тези, които могат да си позволят, например Китай, постоянно след всяка забележка на Държавния департамент правят протест и намират на тях за какво да ги критикуват. Ние, разбира се, сме много далече от Китай, не само като разстояние, а и като класа. Следователно, трябва да си налягаме парцалите. Не виждам друго да се прави. Ама добре, обаче, Ама защо? Добре, Китай са ясни и Русия, нали, са големи. Ма ние, какво ни пречи да имаме самочувствие и да кажем, добре, хубаво, приемаме критиките, обаче я вижте тия кадри, даже може да ги пуснем. При вас имаше етнически бунтове, какво е това нещо? Ма не може да правим така. Ние на Съединените щати не може да им показваме кусури, защото те нямат. Нямат. Това е, да имаш троен, четворен стандарт, означава, че ти нямаш кусури. И няма правила, по които да им кажеш, ама вие така и така. Те веднага ти казват, няма да се бъркаш в начина на живот на САЩ. Това е класически отговор, който много пъти са го давали. Аз бих искал, с ваше позволение, да обърна внимание на нещо друго. А откъде идват тези материали до Държавния департамент, за да направят този списък от забележки? Mm-hmm. Идват от България. От тук има едни доносници, които ходят преди само в САЩ, сега ходят и в Брюксел, откакто сме член на Европейския съюз, и топят който иде в управление. Сега топят ГЕРБ. Аз искам да припомня, че преди 7-8 години на ГЕРБ депутати и евродепутати и политици тичаха в Брюксел да топят управляващите Орешарски, преди това да, тройната коалиция. Те с това се занимават маса хора. Те живеят с това, че събират на списък някакви неща и отиват да ги носят. Сега, 2/3 от тези евродепутати с това се занимават. Ходят и доносничат. Това е отвратителна практика, която обаче всичките тези, които са били в БСП, ГЕРБ, всичките тия, които досега са били на власт, са го правили. Особено тъй наречените така, либерални партийки, тъй наречените демократи. Те пък са болни на тая тема, защото за тях единственият начин да оцеляват е да получават външна подкрепа. Затова в най-добрия случай тичат в посолствата, в най-малкия, мекия случай, в по-големите събитийни инциденти в България, те тичат направо до Вашингтон. Наскоро отиде един голям републиканец да се оплаче на американските демократи, например. Не можа да вземе много гласове от бившата си партия, но все пак се прочувства с това. Ето, това е отвратителното явление. А че САЩ правят така и са правили така от създаването на ООН до сега, ми това е хегемона, скъпо струва да бъдеш хегемон. Трябва и да лъжиш, трябва да си измислиш. Да, не отричам, че е отвратително. Правилно припомнихте, ГЕРБ правиха същото с правителството на БСП. Това не е редно да става, но в крайна сметка пък и тези там, които приемат и четат доносите, не са глупави хора. И ако искат да са обективни, просто няма да пишат такива доклади. Нали? Те не искат да са обективни. Те искат другите да са послушни и с наведени глави. И затова, както виждаме все по-остро, все по-остро, да се отправят абсолютно измислени обвинения. Абсолютни идиотски връзки между, да кажем, проблема на един господин в Русе Гебрев, нали, с Новичок. И каква е тази връзка? Това е измислена история. Няма нищо, което да доказва подобна връзка. Обаче те си я карат по този начин. А като споменах огромното присъствие на либерални депутати в следващия парламент, ще станем ли свидетели в крайна сметка на жадуването от щатите, включително в този доклад, напомнено приемане на Истанбулска конвенция, повече права за ЛГБТ и общностите, което означава на практика трябва да се признаят под някаква форма, даже не под някаква, трябва да се признаят еднополовите бракове, т.е. да се промени конституцията. Ще дойде ли е момента? Ами, ние сме признавали много по-страшни неща за българския народ. Например, след 9 септември, едно от първите неща, които направи управляващата тогава комунистическа партия, беше да признае македонска народност, да признае македонски език.
Това е страшно престъпление. Обаче къде ще ходят? Нищо не могат да направят. Защото исканията спрямо България от страна на Югославия и Гърция са за 29% от територията. И тогава Съветския съюз казва, или ще му удовлетворим исканията и вие ще трябва да, да загубите тая територия, или няма да я загубите, обаче признайте македонско малцинство. И се получава признание на македонско малцинство. Ако сега притиснат новите управляващи по-яко, това ще се случи. И вие вече може да видите, че една малка част, много малка от Истанбулската конвенция, вече минава в парламента, мисля, че на първо четене мина, за някои корекции за утежняване наказанията за семейно насилие. Разбрах ви. Добре. Благодаря, доктор Илиев, понеже вече влизаме направо в новините. Благодаря ви за това участие. Аз благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен от името на целия екип ви желая приятен ден.